Гранд Хотел Банско, едно от най-популярните места, за което почти всеки е чувал. Наскоро обаче хотелът премина през мащабно обновяване. Говорим за чисто нов ресторант, огромен увеселителен парк и изградено от нулата Пулстермен спа. Затова решихме да дойдем и лично да тестваме дали всички тези нови неща реално се заслужават. Ще ви покажа всичко, от бруталните външни басейни в дъжда, през екшъна по парзалките до истината за новия ресторант и храната в него. Време е да започваме! Започваме, разбира се, с едно от най-забавните неща, които можеш да правиш докато си гост на Гранд Хотел Банско, а именно цял веселителен парк за малки и големи. Комплексът се намира в село Баня на около 8 км от Банско и в него можеш да прекараш цял ден, ако не си гледаш часовника. Ние обаче имахме само няколко часа и не успяхме да разгледаме абсолютно всичко. Затова отидохме директно на парзалките. Започваме, разбира се, с най-лесните за най-малките, а именно за племенникът ми и неговият баща. Айде, аз ще хвана тук. Няма да се пусна. Айде, Божи! Давай! Давай! Но дори те се оказват трудни, ако нямаш някого, на когото разчиташ до теб. Дай 5. Докато гледаме как племенника ми се забавлява, обаче детското в нас се събуди и ни се прииска да опитаме всички парзалки. Как беше? Започнахме с лека загрявка. Аз буквално опирам горе. След това с приятелката ми опитахме нещо по-дълго. Да, естествено. Давай. е много страшно. Ако оцелееш, аз се пускам. Бебе. Жива ли си? Добре, жива е. Давай да видим какво ще стане. 3, 2, 1. Що се засилвам толкова? Дупето. Ох, дупето. Ох, дупето ми. Не го изкарвайте извън контекст. Моля ви се. То е имало и такива, дето да се пуснеш. По голи дупета се пуснахме. Пак то си имал специални подложки. Никоя парзалка обаче не можеше да се сравни с това, което предстоеше. Но нека първо да разгледаме останалата част от парка. И докато племенникът ми получава първия си урок как да кара кола, не забравяйте да ударите лайк бутона, ако видеото ви харесва, и да се абонирате за канала, ако искате да виждате още такива. Благодаря ви! Но няма как, разбира се, да минем и без да покажа своите футболни умения. Отиваме, мисля, че на най-дългата парзалка. То не знам дали въобще е парзалка. Сега, ако не се пребием, няма кога. Ужас.
Майко, това е много стръмно. Не знам дали бих се пуснал. Ето достъп. Само след инструктаж и с инструктор. Ползването на съоръжението без инструктор е забранено. Така че няма да е днеска. Иначе изглежда доста яко. И е бая стръмно. Да имаме причина да дойдем пак. Айде обратно надолу. В крайна сметка разбрахме, че работи. Трябвало е да си платиш 5 евро естествено, защото не е включено в All Inclusive. Така че 5 евро по-малко и надяваме се да оцелеем. Качвам се в момента с Пепа Пик поясчето. Последен шанс да се откажа, но няма как, вече съм се качил. Давай! Яко ли беше? Много. Как се завъртях обаче? Но колкото и да играхме в парка, колкото и да се забавлявахме, колкото и да се спускахме по най-различни парзалки, имаше нещо, което се чувстваше недовършено. Нещо, което изискваше още една доза крещене. Страшно ли беше? Да, ужасно е. Никога повече. Ужасно. И след толкова много игри, адреналин и разходки е нормално силите ти да са на привършване. Така че е време да ги заредим с вкусна храна, а ето и какво трябва да знаеш за Гранд Хотел Банско. Ресторантът е чисто нов, просторен и модерен. Обстановката е супер приятна, а вечер с това приглушено осветление става доста уютно. Има дори робот, който ти намига докато обикаля. Но нека минем по същество. Храната. Закуската буквално ме изненада. Освен класиките като яйца и бекон, имаше всичко, което можеш да си представиш, че дори отгоре. Говорим за прясно изпечени банички, пържени филийки, мекици, над 5 вида шоколад и 10 вида сладко. Имаше дори протеинови палачинки, което е огромен плюс, ако искаш да си набавиш протеина за деня преди да продължиш с активностите. Имаше и някакви неща, които дори не знаех какво са, но бяха брутално вкусни. Мога да изброявам до утре, така че направо да преминем към обяда. Тук продължаваме със същото ниво на разнообразие. Имаше огромен избор от меса, гарнитури, разядки, пици, паста, свежи салати, дори и суши. Тук обаче е моментът да бъда напълно откровен и да вкарам една лека критика. Единия ден попаднах на пуешко, което беше доста сухо и жилаво. Не беше най-доброто попадение, но на фона на всичко останало винаги имаше с какво по-добро да го замениш. Най-големият бонус на обяда обаче, можеш да отидеш директно по халата от спато. Не се налага да се преобличаш. От басейна директно на масата и после обратно. Наистина са помислили за удобството. Звездата на цялото преживяване обаче е вечерята. За блок маса презентацията на храната изглеждаше изключително добре. Месото е направено на малки красиви хапки, а гарнитурите са подредени перфектно. Десертите обаче, просто ти се иска да опиташ от всичко. За 2 дни физически не успях, но млечната баклава беше абсолютно ненадмината. Като добавим приятната компания, една студена бира и уютното осветление, вечерята се усеща като
перфектния завършек на деня. И да, винаги има място за сладолед накрая. Все пак той отива в сърцето, а не в стомаха. За да съм максимално обективен, ще отбележа още един много малък минус. На 2 пъти водата в машините спираше за по 10-15 минути и съответно нямаше напитки. Но това е наистина дребен детайл. Като теглим чертата, смятам, че Гранд Хотел Банско разполага с една от най-добрите кухни за блок маса и един от най-модерните ресторанти в България в момента. След като се нахраниш обаче, идва време за релакс. В Гранд Хотел Банско имаш достъп до 2 спа зони. Старото спа си е класика. Предлага всички стандартни неща като сауни, парни бани и вътрешни басейни. И честно казано си върши чудесна работа. Но ако искаш нещата да са на съвсем друго ниво, задължително трябва да посетиш чисто новото Pulse Terme спа. Още с влизането ти прави впечатление колко е просторно. Дизайнът е модерен, изчистен и атмосферата веднага те предразполага да изключиш напълно. Новото спа обаче е разделено на 2 зони. Първата е за всички, а втората, която е в пъти по-голяма и модерна, е само за възрастни. Тя разполага както с няколко външни, така и с няколко вътрешни минерални басейна, които те карат просто да се отпуснеш. Има, разбира се, и десетки супер луксозни и модерни сауни, парни бани и други спа удобства, но ето този интерактивен басейн с супер голям екран заслужава малко повече внимание, защото освен супер големият екран, има дори огледало на тавана. А ако релаксът не е вашето, с натискането на един бутон всичко се променя. Изкуственият дъжд, звукът от гръмотевици, екранът със светкавици и всичко това в топлия вътрешен басейн е наистина уникално изживяване и можеш да стоиш там с часове. Но за наш късмет този изкуствен дъжд не беше единственият в нашата почивка. Студено! О! Топло! След тези кадри просто нямаше как да не извика моята приятелка, която предпочиташе сауните, но и за секунда не съжали, че дойде навън. Опитвах се да запиша още яки кадри, но какво да ви кажа, все някой ще се намери да ви развали кадъра. Штъркел. What? Току-що Штъркел прелетя над хотела. Исках, разбира се, и аз да имам такъв як кадър, но се получи това. Продължихме, разбира се, с опитите за уникален подводен кадър на мен, но все нещо се объркваше. Ти си много бърз, нищо не стана. Много съм бърз. Да,
Добре, дай по-бавно. Перфекционизмът ми, разбира се, победи и продължихме. Не знам. Много ги периш тия ръце. Но в крайна сметка, времето и опитите се отплатиха с ето този кадър. Браво! Айде, стига толкова. И така, стигнахме до най-важния въпрос, а именно струва ли си обновеният Гранд Хотел Банско. Цялата почивка, 2 нощувки плюс Ultra All Inclusive я хванахме на супер оферта от сайта на Top 20 оферти и ни излезе 300 евро за двама, т.е. 150 евро на човек. Ще оставя линк към сайта долу в описанието, ако искате да видите какви са офертите в момента. Истината е, че като си има предвид, че вече съм посещавал хотела преди 3 години, той успя да ме изненада доста приятно и останах много впечатлен. Най-вече от супер луксозното и модерно спа. Лично за мен абсолютно се струваше да го посетя отново и да видя и живея всички тези нови неща. Така че ако и вие се чудите дали да посетите един от най-популярните хотели в България, дори вече да сте го правили, дайте му шанс. Апдейта наистина си заслужава.